Пътят. Така спокойно е в моята душа. Лекота, блаженство, тишина. Дали това е чувството, когато си се помирил дълбоко с душата? Някак си е топло, чисто. Всичко наоколо е в светлина. Сякаш виждам все по-бистро, а около мен само чудеса. В блаженство се разтапям. Не знам дали сте чували това. Така навътре в душата се потапям и ми се прииска да го споделя. Защото знам, че не се случва често да достигнеш до това блаженство. Затова ще се опитам някак да го обясня и с видими дрехи да го облека. Може би така, когато с вас го споделя, ще ви стане интересно и ще искате и ви да се докоснете до тези честоти. Защото ако поне веднъж до чувството се доближиш, не ще искаш вече да се отделиш. Сякаш полетяваш, ала без крила. Сякаш се разтваряш, ала не така. Всичко в теб сияе и по всичко си личи и дори се вижда с простички очи. Даже думи нямам да го определя, но пък вече зная, що за чувство е това. И пожелавам ви го от сърце, да се докоснете и вие до тези други светове. Защото те уж са тук на земята, ала някак си са като скрити в дън гората. И пътечката до там трябва да се извърви, но светлината приглушена е и по нищо не си личи. Затова се ходи с отворено сърце. Само то ни води точно там. Къде? На където цялата земя отива вече. Но само с отворени очи едва ли ще отидеш много надалече. Пътечката е ясна, но обрасва с хръсталаци, за да не минават всякакви диваци. Този, който е готов да види, ще му се покаже. И пред него, като на картинка, пътечката ще се отвори и с глас дори ще заговори. Там сърце си трябва, чисто и безценно, да те води и напътства, тъй благословено. А душата чиста ли е? Значи е готова с теб да полети и по пътя да те води към нови висини. Тя направена е за това, да се развива, да лети и чудеса неземни да твори. За всеки ден да има, не по-малко от едно, и в редичка да се нижат, като гралско хоро, а Вселената да гледа от високо и да се радва надълбоко на тези чудеса и да благославя от душа. А когато времето настъпи, да се слеем в едно, всеки кой каквото сътворил е и всичко, що от душичка съградил е, по това се мери за напред. Кой муха и кой човек? Кой ще чиракува и слугува и кой в двореца ще царува? Кой ще блее и тъжи и кой ще продължава да твори? Ако чистичко живял си и любовта познал си, добрини си ти творил, а може би и къща съградил, тогава значи преминаваш, тогава значи продължаваш. Но се питаш, може би, какво се случва с другите души? Какво ли? Да ти кажа. Що питаш, ще ти дам. Добре, малко жокерче така, леко ще поставя в твоята ръка. Кой каквото е посял, трябва да го обере. Жътва иде и без жал всичко трябва да се прибере. Кой видял, недовидял, кой разбрал, недоразбрал, значение няма, защото, уви, всичко се вижда и пише дори. Дисагите ще бъдат тежки,
но от нас зависи само дали с камъни или с добри дела ще обогатим нашата чиста душа. Изборът е в нашите ръце. Направи го сега. Помисли на мига. Не дей вече отлага. Сега е момента. Утре късно е вече. Избегни поне този път ненужната болка, човече. Избери любовта и светлината, за да ти остане чиста душата.